Здравейте! Пристигна тук едно пакетче. Китай. Да видим какво се крие тук вътре. Един аксесуар трябва да е за лазера, с който ето това трябва да е вътре. Използва се за направата на цилиндрични или овални обекти. Като гледам, всичко изглежда наред. Оп! След проблем с камерката. Да, тези опори се слагат. Кръчетата са тук. Кабелчето е тук. И самия уред е тук. Я да видя допълнителната стойка. И тя е тук. Ами изглежда всичко е наред. Сега остава и да работи. И скоро ще може да включим към асортимента и още повече артикули. Чао и това е за сега.